Ръката Господня беше върху мене и ме изведе Господ чрез духа и ме постави всред полето, което беше пълно с сухи кости, и ме преведе край тях от вред. И ето твърде много бяха по полето и сухи бяха твърде много. И ми каза: Сине човешки, ще оживеят ли тия кости? Аз казах: Господи Боже, Ти знаеш. И ми рече: пророкувай върху тия кости и им кажи: сухи кости, слушайте Словото Господне. Тъй казва Господ Бог на тия кости: ето, аз ще вкарам във вас дух и ще оживеете. Ще ви дам жили, ще ви покрия с плът, ще простра върху вас кожа и ще ви дам дух и ще оживеете. И ще познаете, че аз съм Господ. И аз пророкувах, както ми бе заповядано. И когато пророкувах, стана шум и ето трепет. И се приближиха костите една към друга, кост при коста си. И видях, ето, жили и плът израстаха върху тях, и кожа ги покри отгоре. Но дух нямаше в тях. Тогава ми рече: пророкувай на духа, пророкувай, сине човешки, и кажи на духа: тъй казва Господ Бог, от 4 ветри ще дойди, духом ми духни върху тия убити и да оживеят. И аз пророкувах, както ми бе заповядано, и влезе в тях дух и оживяха, и станаха на нозете си твърде голямо множество. И ми каза: сине човешки, тия кости са целият дом Израилев. Ето те казват: изсъхнаха костите ни и загина надеждата ни, ние сме отсечени. Затова пророкувай и им кажи: тъй казва Господ Бог, ето, аз ще отворя гробовете ви и ще ви изведа, народе мой, из гробовете ви, и ще ви въведа в земята Израилева. И ще познаете, че аз съм Господ, когато отворя гробовете ви и ви изведа, народе мой, из гробовете ви. И ще вложа във вас духа си, и ще оживеете, и ще ви заселя на земята ви, и ще познаете, че аз, Господ, изговорих това и извърших, казва Господ. Господ все още диша живот върху сухите кости. Там, където е безнадежност, Той носи възкресение. Там, където всичко изглежда мъртво, Неговия дух казва: сухи кости, чуйте словото на Господа и оживейте. Бог не е забравил нито една твоя област на болка, загуба или провал. Той ще отвори твоите